Добро утро! Какво добро утро? 11:30 е. Добро утро за някой. Ето какво пристигна. Адидас. Това е най-вероятно клинчето, което съм си получил. Не, най-вероятно това е. Я да го видим сега, нямам търпение. Да го отворя. Трябва. Е, много готин пакет, между другото. Я да видим. Аз съм много зле с отварянето на всеки пакети. Вие знаете как ги отварям. С зъби ногти и да, късам. Така. Много ми се оставя ногтите, че са доста порасна. Нема ли от кога ми съм си изрязвал ногтите на ръцете и на краката? Окей. Аз поддържам къси ногти. Тя са малко тъмни даже от това, че си отсветявах на кожата. Ей! Много е какъв голям пакет. За това нещо, дето да влезе в плик. Ле-ле-ле-ле! Колко съм хепи! Много яко! Много яко! Така, винаги проверявам размерите. Размер 12. Супер мой размер. Ле-ле, красота! Ле-ле, много е красиво, хора! Много е красиво. Оле, много е яко. Страхотно, екипче. Супер се връзва си. Ето, абсолютно еднакви размери, абсолютно еднакви материи. Всичко перфектно е. Просто от различни сайтове, защото нямате размери. О, много съм щастлива! Хе-хей! Супер, айде да го влека. Та-дам! Готово. Искам да ви кажа и лукате обаче, бляко всичко. Много яко. Оле, разкошно. С тия гелски. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. И сега якенцето ми идва. След някакво дни всъщност днес е 12 на 15 мисля, че трябва да дойде. Имам якенце, бяла тениска си поръчах. По-друго, обувките, да, потушките. Обаче тия... Те са много яки и с якинцето ще ми хитват много добре. Оле, много съм хепи! И баси, това съм новичка и готина. Трябва да си купуваме понякога ми е нови дрехи. С тия чарите шопове е супер, защото има супер намаление, много хубави неща излизат и са супер ефтини за марки и така нататък. Обаче някой път е хубаво да си имаш чисто нова дрешка и да можеш да си избереш и да можеш да си избереш и как ги съчетаеш, защото обикновено в дрехите втора потреба не можеш да избереш размер, цвят и така нататък. Какво тако си? Хубаво е да имаме възможност да съчетаваме и двете неща. Тим си оправя косата, че е като захарен памук, да сложа някакво олио и да се огледам в голямото огледало. Леле. Това ми харесва. Това съм мацуранка. Това съм мацуранка днес. Айде, чао. Искам да ви... Как я смучах като краба? Просто много вкусно. Искам да споделя. Каква самата се направи, сега ще ви шерна рецепта. Какво има тук в добър коч? Имаме краставица, розов лук, риба тон от консерва цялата, малко майонеза, но съвсем мъничко, чили сос, такова сладко чили сос и да не пропусна нещо. Не, това е. Синьо сирене. И всичко това съм си го надробила, ето така. Уникално вкусно е, за който обича. Който обича рибка, ще му хареса много. Страхотно е. Такава комбинация си правя в Subway. Само че слагам царевичка. Подобна комбинация в Subway сандвичите. Разкошно е. Пробайте, опитайте. И ако ви хареса, да ме споменавате с добро. Кажа, Александър, браво. Can all the...
what I would tell my son is the brutal reality of the world. Life is going to be really fucking hard, really fucking unfair, and you better start competing right now, real fast, because everything you want in this world, you're going to have to take it. It's going to be ugly. It's going to be brutal. It's not going to be okay. You will suffer like a motherfucker. You know, every day you wake up, you're in opposition. So my kids are going to have a ruthless disadvantage over everybody else's sons, because I'm raising my son to get the issue. You said you're going to tell your sons. My sons are going to be ruthless and they're going to own your sons, and that's why single women, they raise these boys and it kind of sets them up. Because if there's not a strong father in the house, the son is at a disadvantage. What I would tell my son is the Oh. Някои хора се създават много излишен стрес. Когато имам дете, ще му кажа това. Спокойно, спокойно, спокойно. Така, няма нищо лошо в един от приятелите на Andrew Tate и неговите тези. Няма нищо лошо в Andrew Tate. Между другото, не се познаваме лично, но сме Facebook приятели през много-много години. По-точно сме били, защото те са му изтрили, блокирали страници и така нататък. Доста отдавна, но точно тогава, когато Тристан започна да се среща с тая известна румънка моделка, точно тогава научих и за тях двамата. И бях пратила покана на двамата и Тристан не, но Андрю беше приел. И никога аз не съм описала. Не знам това да ми е писал. Най-вероятно не ми е писал. Аз понеже не се гледах тогава за ушението. Аз имам... Колко в момента? Не ги пише, но са няколко хиляди. Но... Не знам. Няколко хиляди са. Не съм няколко хиляди съобщения имам. И просто няма възможност да ги чета. Та... И понеже не съм отговаряла на много хора и хората лека-полека спират да ми пишат. И накрая случи така, че за рождения си ден не успявам да отговоря и все по-малко хора ми честичат и рождения ден, така си мислях, но всъщност не. Продължават хората да същото количество да ми пишат за рождения ден. Да се върнем на темата. Няма нищо лошо в тия стига. Да не се случи така, че след няколко години се събудим с 20 милиона екземпляра от тия. Представете ли си? Не един, а 20 милиона. Защото има много хубави неща, които казват. Ама тези неща всеки може да ги научи от книги и между другото много хора ги гледат тия шорт и така нататък и си ги си префърлят нещо, което аз примерно като харесам някой статус във Facebook, копи-пейст, вече е мой статус. Не е нищо подобно, аз съм го прочела от някъде. Всичко, което ние всъщност знаем, сме го чули, прочели и много рядко сме стигнали сами до това заключение. По-скоро, да, на всички не се случва, обаче, когато нещо не случва, ние не го осмисляме и не го правиме като текст и да го сложим някъде, и да си сложим името под него, а то просто не се случва, когато видим на някой друг, то му се случва и ни такива. Да, сега някой друг по-добре го е написал, не на всички тази дърба да има добро слово, охотливо съчетание на думи, изречения и да ги подрежеме в текстове. На мен ми върви повече писането, отколкото говоренето, между другото. Казвали сме го много пъти. Но, в смисъл, не са ми казвали кое ми върви по-добре, но са ми казвали, че пише много добре. Така. Обаче, когато този човек е научил всичките тия клишета и ги е повторил, и ми е влязал под кожата, защото си казва, сме си казали, да, не, аз това много ми харесва, на мен това ми харесва, прав е. Да, прав е. Но има толкова много неща, с които буквално ми променя мнението в негативна посока и слагаме нещата така на една везна. Нещата, които казва, нещата, които прави. Защото говорим за момичета от OnlyFans, говорим за момичета, които са с много бройки навъртели, с тях, които се разъпличат и така нататък, че няма ценности, морал и така. В същото време той казва, че тия момичета са без никакво светло бъдеще, траш, покуп, не стават за жени, буквално ги оплюваме. Нали? Обаче, в същото време, този същия човек
се възползва от едни такива момичета, за да могат да му скарват пари. И влизаме в ето този порочен затворен кръг. Прелъстява мацка, вкарва я в порно индустрията, прави я лека жена, да изглежда, да се чувства и да бъде такава. И след това я пуска на света и оттам никой вече не я иска. И самият той казва в подкасти на Всеотслушание и цял свят го слуша, че жени като именно тази жена не са достойни да бъдат живи. Да бъдат просто да бъдат живи. А под живи нямам предвид да не бъдат, да бъдат не умрели. А жив означава душата им да бъде жива. Не да бъдат умрели, да някой да ги убива. Им предвид душата на някой да бъде жива. Да бъде щастлив човека, да бъде прият, да бъде усмихнат, да има тази ежедневна радост в душичката си. Това означава да бъде жив човек, защото има съм моменти, в които съм си жив труп. И знам какво означава наистина да бъдеш жив. И така че някой ден ние ще срещнем с него. Скъпа моя, надявам се, че си добре. Обичам те. Не знам кой е да потребител. 2023, 9-8. Потребител на Фейсбук. Много приятно. В една от страницата ми казва се тайната. Някой ми е писал. Не знам. Не знам. Просто някой ми е писал. Добре, много ми обстана. Макар, че не знам кой е дадения човек. Та. Някой ден ще се срещнем с това пич и ще си поговорим. Той ще крещя, ще говоря. Той е много вика. Всичките там около нея са много превъзбужени такива. Пушат такива ни... Знаете го това птиче, колко е красиво пикок. Въпросният... Има такъв израз между другото, пикокинг. Въпросният фазан. Не фазан. Какво беше там? Хора, започвам да забравям думи на български пикок. Какво беше това? О, мага, трябва да ползвам транслейтър. Преводачата. Не са добре нещата. Трябва да се пребера пълно. Трябва да се пребера в България част по-скоро. Вау. Пълун. Причат ми на пълун. Буквално. Ходи се пъчи, виж ме. На мен такова поведение мина в повече, почва да ми става смешно. Аз буквално не мога да спра се смея. И някой ден това ще се случи, аз като ги видя двамата. Зависи, нали, в класа това, че сега ще смея, защото те имат две страни. Едната страна така доста по-сериозна личит. Да се казвам, нали, по-нормалната. Харесва ми, когато говорят въпросните клишета, понеже говорят така със страст, но когато започнам да говорят глупости, врелини кипели, най-лошото е, че млади момченца им се връзват и започват да се държат по този неприемлив за мен начин. Аз смятам, че много зависи според човека на среща как кореспондира на това как изглеждаш, как звучиш и така нататък. Трябва да си подбираш думите спрямо от човека и отношението спрямо от човека. А не да имаме някаква заучена, като в рамка сложена фразичка, начин на действие и така нататък, защото примерно при мен тия неща не работят. И благодарение това, че майка точно е бил много
позитивен, прави ми е комплимент и бил мил с мен, без да ме гоства и да се държи грубо и нахапано и да говори на висок ток. Напротив, аз съм много по-разпалена и аз говоря по нова висок ток. Ток. Да, и на висок ток също говоря. Нося високи токове. Някакво. Та... Той ме приземява много спокоен, много уравновесен и на мен такъв ми харесва точно когато започна да се държа малко по-лигаво или да почна да се разпалва такова за някакви неща. Гледам Топ Джи към молеца сега там. Ще да слушам повече глупости. Топ Джи мълчи. Просто... Да, точно. Като видите един такъв пълн, отидете, правите му две снимки и се заминавате. Видео мен ви писам вече. Гледате какво са перите на меса. Тривейте. Това са моите разсъждения. Просто гледах някакви шортове и още там правя две реакции. Потем моите реакции. Да се посмея на някакъв. Но не е готов, Джи. Ай, чао.